Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от Ozon.bg. А сега, приятно клиране! Айде да правим извънземно! Брат, само извънземно ли ще правим? Добре? Ма дай да е някакво с пипала. Имам идея, да, перфектно. Искаш от октопоти зима? Погледни това на какво прилича. Чакай. Сега, взимай зелена вълна, взимай зелена вълна. Чакай, преди това искам да сменя пода, да го направим ето така. А, прелестно. Така. А какво ще го правим сега, човек? Правим му пипала. Чакай, ще му направя аз пипалата, ти му направи една голяма картуна. Значи тяло и глава само? Да, отивай нагоре. В смисъл, дай да му направим пипалата първо, па после нататък. Добре, така ли да са му пипалата? Да, дай да не са на еднакви места, ще му ги направим. Добре, му го направим. Ето тук ще му започне главата. Едно гигантско като супол ще бъде. Така. Я да видя само дали ще има място за устата, защото искам да я направя малко по-впечатляваща. Така. Ето това ще му бъде устата реално. Така. Тук да, мисля, че ще имаме място за очи. Или да направим едно огромно око, какво ще кажеш? Да, много ясно, едно голямо око само. Само, че ще трябва да го мръднем още веднъж на страни, за да има център. Така. Аз ще му направя окото. Добре, давай. Аз се захващам с устата. Така, ох, това червеното го изгубих. Трябва ми бел, бак, бел. Окото мисля да му е червено. След което... Така ли лаво. Опала. И сега. Опала. Така. Да добавим тези неща. За отпред ще ми трябват зъбки. Които... Ей, сега ще видите как ще ги направя. Вземаме бяло. И ето такива зъби ще наредим сега. Криви. Така не ми дава обаче да го сложа добре. После сложи малко тъмна вълна на рандом места. Тъмна зелена вълна. Окей, спокойно стой. Само че тия зъби малко ще ми измъчат сега. Така и това трябва да бъде ето тук. Мале, горните зъби ще бъдат много интересни. Направи му ги някакви като на кутко. Човек, виж ги! Прекрасни са, направи другите пипала. Някакви рандом. Чакай. Ето, ще довърша главата. Стой. Така... Назад. Отвътре ще бъде куха. Няма смисъл да я запълваме, много време ще изгубим. Дай пипалата, прави, защото нямаме време. 4 минути, аз ще запълвам. Мале, това стана наистина гигантско извънземно. Май трябваше да се захванем с по-маничко. Нищо, ще стане. Да му добавим нещо интересно върху главата. Добре, да, ще му добавя, аз имам идея. Това идея имаш, кажи преди това. Тайна, ще видиш. Ех, това защо ли не ми харесва? На тебе какво ти харесва? Не знам, твоите идеи не са ми любимите. Как бе? Опа, аз почти съм готов с затварянето на главата му. Мале, човек, можем да направим да му излиза мозък от главата отгоре. Искаш ли? Имаме не, опит с мозъците, имаме опит. Това ще е гнусно. Еми, целта е да е гнусно. Не. Така. I don't like the idea. Да му направим брада от слайм блокове? Какво ще кажеш? Слайм блокове? Защо от слайм блокове? Сега да му наредим разни петна. Ето така. С по-тъмно. Стой, Емил. Чакай да му... намерих нещо перфектно. Това мога да работи, да му мога да го сложи. Мога. Опс. Корона ли ще му правиш? Кажи бе, монстре. Да, ще спитам корона да му направя. Ти отиди и направи останалите пипала отзад.
Чакай, чакай, аз му правя 15 в момента. Аз ще му направя супер яка корона, докато го. Добре, да се надяваме. Чай, и по пипалата ще му добавя 15, за да не седят такива еднакви някакви. Опа-да. Е, то реално почти сме готови. Не остана кой знае какво. Абе, мисля, че стана супер извънземното. Ето на тук също можем да добавим петно. Още някое пипало да изникне. Чакайте. Добре стана, радваме. Ей, това нещо ако не спечели, не знам. Какво да прави? Супер. Да. Монстър е! Да. Чакай, виж. Стой. Да добавим още зелени ефекти по него. Човек! Добре. Ето така. Ще стане супер яко. Една минута. И полата отзад мога му направиш още едни. Помоги ми. Е, не мога в момента, правя му короната. Брат, каква е тази корона? Ти 3 часа я правиш тази корона. Тя е най-лесната. Човек. Да. Добре. Ама... Да. Я дай отзад да не му правим, защото хората ще се чудят. Дето гласуват какво е това. Да добавим някое петънце насам. Не. Всъщност и пред нека е изчистено лицето, за да се знае. Можем да добавим тук. Ето така. Харесват ли ти ефектите, които добавих? Стой. Абе, мисля, че стана чудесно. Да, харесва ми, ето. Супер. Човек на пръст печели. Сега да видим останалите. Имаме... Мустакато извънземно. Да. Опа, ето го и нашето. Моля, погледнете го отпред. Да видим как ще гласуват. Имаме едно легендари, два пъти легендари. Не заваляха диаманти обаче, което не ми харесва. Това е отврат. Съгласен. Да, то нещо се вижда. Това е странно, но готинко извънземно. Адско извънземно ли е това? Това е зайк май, не знам. Не, Петър побяха. Това пък какво е? Някакъв плужек и още един плужек. Небостъргач извънземно, брат. Това пък какво е? Пикаещо извънземно по-скоро. О, боже. Олеле, майко! Това може да се закръна, мъчил се с краката през цялото време. Да, я това си мислех. Скиф и извънземно. Това е извънземен крипър някакъв. Не, това е от тела сами ОД! Чакай. What? Тук имаме умряло извънземно и още няколко. Това е яко. Извънземна чиния или дърво. Да, извънземна чиния е това. Това е подобно на нашето. Само, че не е толкова яко. Брат, спечелихме! What? 133 точки! Еха, размазахме ги! Мудри! Така, монстре, какво искаш да правим? Спейшип! Искаш ли? Правим ли го? Не ми е излязло да го гласувам, в смисъл. Добре, аз да го гласувам. Давай. Айде, хора, правим космически кораб. Отново се завръщаме с същият пол. Искаш ли да направим от Star Wars с един кораб? Брат, искам да спечелим. Не знам. Ще спечелим, ако го направим. Давай по-бързо. Аз не знам обаче как изглежда. Импровизираме. Окей. Така. Това двигателите ли ще му бъдат? Да. А има ли отделни крила? Или това му е цялата основа? Това му е основата като цяло. Окей, но според мен трябва да му добавим допълнителни крила или не знам. Така ще бъде. Не, така е от Star Wars. Така си е Star Wars, това в космоса лети на летива. Добре. Ще направя аз един огромен двигател отзад. Ето така. Добре. Също така ще добавя и
Не, Васе, не, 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 то няма друг. Няма двигател, няма двигател. Това са отдолу само двигателите само. Добре, добре, ясно, стой. Как да го направя? Не, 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 така му е задницата. Ясно, стой. Ясно. Ето така имаше също едно нещо. Стой да добавя ето така печки. Ще се опитам да добавя ефекти, все едно дава газ. Ако ми позволи обаче да ги добавя. О, мисля, че ми даде. Да! О! Чакай по-близо. Ето така. Кефилите, монстъре! Да, ето, супер е. Добре, запалихме двигателите на... секунда. Мисля, че ще мога да ги добавя и по-назад. Да, ето така. Така. Все едно лети. Добре, радвам се, че за първи път ми позволява да добавим такива ефекти, защото тези ефекти са наистина много важни. Вижте сега, създава илюзия, че лети. Това да не е вилица, брат. Не. Чакай. Какво искаш да направиш? Няма ли да правим кабина? Ще направим, тя му ето тук отзад, ето тук му направи черна кабина. Черна. Чакай, стой. Така... Ето така е горе-долу. Стой, ето така. А къде ще не, е стъклото? Много високо така. Това ще е стъклото, представи си, че стъкло няма да му правим интериор. Това е малък кораб за един човек. А, стой! Трябва да му направя... Малък кораб за един човек, окей. Okay. Сетих се едно нещо, което мога да му направя на кораба. Можем да му добавим ето такива черни стои. Стой, Васе, Васе. Чакай, чакай. Ето така. Така да го направим. Ето тук по принцип стоят други. Можеш ли да го направиш обаче да не е в теб? Да не е. Чакай, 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 ето така е добре, ето така е добре, виж. Така не те ли кефи? Добре, ама го направи черно. Е, това е черно, няма по-черно. Стой само да го... Фак. Тук предстои тука... някой. Добре. Ето така, ще го направим. Ууу, дара, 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 да. Стана готино. Опала. Това обаче ще ето го махна. Ето така, ъглите ги махаме. Не. Перфектно е, перфектно е. Така... Стой. Можеш да слушаш още един ред, ето такова. Оба, да шукам. Къде отгоре, тука? Стой. Да, ето. А тук знаеш какво можем да направим? Чай, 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 виж, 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 виж. Тук можем да добавим реално стъкло и отзад да добавим един вилиджър. Чакай, е тук да добавим вилиджъри. Все едно са пилоти. Добра идея. Гледай сега как ще стане работата. Един насам, един насам. Напред ли гледате? О, да. Така ме кефи, така ме кефи, виж какво направи. Чакай. Оп. Брат, виж колко яко стана, виж вилиджерите отпред! Човек! Погледни! Изглежда брутално! Чакай отдолу да го направя сега. Да го направим тъмно обаче. Защото в космоса е тъмно. Ами мисля, че ще е по-добре да е светло, за да се вижда. Чакай. Не, Васе! Не! Добре, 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 няма, няма. Ай бе, че трябва да стои отдолу, брат. Е, е такова, е такова. А защо да не добавим и някакви фарове? Какво стоиш отдолу? Какво е това? Отдолу трябва да му направя леко пълнежи това. Ето, ето, не пипай ти. Помогнах ти с пълнежа. Така ли? Перфектно. Това е. Чакай! Ай... Чакай! Сетих се какво! Сетих се какво! Ето тези можем ли да ги добавяме? Не! Гадно! Добре, монстър е да му добавим ето така, виж. Ела да видиш сега отпред. Като лазери, едно такова копченце. И... Добави му копчета и на трите. Ето не, така. Не, на китаръч. А, добре, може да... Оба, фак, щупих я. Стой. Служи я, така. Чакай, ето тук също има. Къде? Тук. И... Давай. Добре. И също ето тук ще сложим. Така ми се чуди. Чуден стана. Доста е прост, но пък изглежда много яко. Нека видим какво са направили останалите. What? Аз усещам, че това първото ще спечели. Няма. Обикновени ракети, нищо интересно. Ето го и нашият. Да видим как ще гласуват хората. Така, имаме Good, имаме... нямаме Legendary. Един имаме, да. Само един обаче. Не, нашето е по-яко от тия смисъл, виж ги тия.
Те бяха ракети, въпросът е, че хората могат да преценят ракетите като космически кораби. Въпреки, че не е така. Това какво е? Моля? What? What? О боже, това беше супер криво. Брат, аз мисля, че това току-що спечели. Аз мисля, че хората не разбраха какво е. Не трябваше ракети, а космически кораби. Какво е това? Си извънземно даже. Това е обикновено. О, не! Втори сме! С две точки ни биха! Човек! Това нещо ни би с две точки! Те са го направили като 2D, да се гледа само от едната страна, от другата не изглежда добре. Но това не е космически кораб, това беше ракета. Хора, надявам се двете неща да са ви харесали. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не сипите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!